Аре, брат. И как ще снимаш така, бе, Красик? Аз вече снимам. Аз още снимам, скочи го, това и се снимам. Така? Аре, продължавай. Аре. Краси, ще скочиш ли пак на това? От много време не съм го скачал. Не, пак това сателето. Аре, продължавайте. Това сателето е тук. Не, не. И не, сателето е. Сате, Сателето. Айде, спечелим нагоре. Що? Горе тука. Арте се скачаме тия скокове, защото нагоре знаеш как ми се хлъзна напред. Батър, аз се презалях така. Аз го взимах като кросов мотор. И аз го взимах. Нали знаеш, Томас, нали знаеш кросовите мотори как е така се презалях? Томас, аре се учиме това да го чакаме. Аз го мога. Ники, видя ли ме как го скочих онова? След Томас. Това е... Аз това ускачам, бе. Е, това ли? Може да се препознава това се ускачам, но... Е, това ли? Тома се нали каза, че не знаеш как се скача. Аре, скочи го сега. Откъде чак. Красен ръбник. Аз бях последен, а сега ще трети. И пред мен Ангел, Бангел, Педарасов, Опасов. Аре, снимай. Снимам, ясно. Чакайте ме долу. Не, бе, изчакай, още не тръгна. Да, бе. Давай. Краси, ходи го снимай. Чакай. Е, добре. Чакай. Сили. Е, само можеш да продължиш. Да. Може, спомни си да го бъде. Направо ти ви пръскоп. Чакай. Дай! Томас! Чакай! Къде там? Тук колелото. И ще прекрепа. Ти смееш ли да го скочи? Кое? Не, сега. Иначе их. Абе, не ме стила да го. Да го видя Томас как го скочи. Не мога спресвам и аз да го скоча. Дай да те снимам. Краси ли путне зараз ти? Не, чакай, аз се... Вълнистото. Ще го скача. Вълнистото ще го скоча. Кой ще ми дойде ме снима? Томас? Не ме, ела. На вълнистото ти не чака. Ел, тук отгоре ще снимам. Аре, скочи от толкова. Аре, брат. Тук съм аз.
Краси. Догонихте. Дръж. Аре нагоре да ходим. Не. Стомов ли? Аре. Стомов и с Латина. Ще се качваме ли нагоре? Да. Ама не снимай още. Снимам вече. Не, 8 минути не е. Трябва да си спри го, бе. Не иска ти. Ще изтече времето. Няма. 8 минути имаш, ще ви направя вече 6. Да, дай. Колко време, Макс? Колко? От 6 минути. Някъде към 6 минути. Как бе, 8 минути му е времето? Макс! Ало? Къде си? На камбаните. Добре, аре, аз ще дойда до 10 минути. Окей, аре. Ало? Айде! Ти до кога ще лиш? Еми, не знам. О, идвай направо. Ние сме тука. Аре. Към колко ще се лиш? Абе, аре, качвай се, бе. Стям в устата. Що му казва да има? Защото... Той е къде иде. Аре. Не, нали ще му пият? Сета, аре. Имам една минута. Ама нали говоря за това има? Спри го на пауза.